Господин Дънков, какво ви провокира да направите това питане към кмета? Провокираме, че има много такива сигнали и запитвания от граждани, с които съм се срещал, включително и в интернет форумите, където се коментират от жители на общината. Какво конкретно са ви питани? Са коментирали? Коментира се, че всъщност ремонтите, които се извършват специално на улиците, на уличната и тротоарната настилка, са свързани с обстоятелството и се използват, за да се вкопаят и да се изградат трасета на мрежата на специално на Атлантис Нет, интернет оператора, и на кабелния оператор Телевизия Ботевград, които всички жители на общината свързват с кмета на общината. Удовлетворени сте от отговора, който получихте? Очаквахте ли такъв отговор от кмета? Да, очаквах такъв отговор, защото предполагах, че друг отговор официално няма да получа. Но все пак реших, че този въпрос трябва да бъде зададен и най-вече да бъде документиран официално отговора, ако в последствие се появи някаква различна информация. Питането ми е при изпълнението на строително-монтажните работи, възложени с тези поръчки, извършена ли е подмяна или подмяна на съществуващите или полагане на нови трасета на кабелните далекосъобщителни мрежи на телекомуникационните оператори, в частност на кабелните далекосъобщителни мрежи на интернет оператора Атлантис Нет ООД, на кабелния или оператор Транскейбъл или ООД, скоби кабелна телевизия на оператор, първи въпрос. Втори, ако е извършена такава подмяна или промяна на съществуващите или предполагане на нови трасета на тези мрежи, за чия сметка е извършена същата, т.е. от кого е заплатена, от операторите на мрежите или за сметка на община Ботевград. И трето, каква е съдбата на демонтираните при ремонта на булевард България гранитни плочи от съществуващата преди ремонта тротоарна настилка? При изпълнение на СМР е възложено така, извършена подмяна съществуващите и полагане на трасета на кабелни далекосъобщителни оператори, в частност на Атлантис Нет и Транскейбъл ТВ. Отговарям кратко, не. В частност на Атлантис Нет и Транскейбъл не е извършена подмяна на кабелни трасета, извършена на друг телефон оператор по тяхно желание във връзка с известие, което община Ботевград мисля, че има логика, разумната практика да информира всички експлоатационни дружества, когато се прави ремонт на тротоарна настилка на площадно пространство. Ако има някой нужда да подменя инфраструктура, да го прави своевременно, като чрез строително-ремонтните дейности, да се налага последствие да се полага нови улици, нови тротоари. Да, например, в Кангас, така на някои места са направили ремонтни дейности, свързване на абонати в населените места, в община Ботевград сме извършили ремонти, в град Ботевград по въпросните улици, за които цитирате. Електроразпределителното дружество е правило ремонтни дейности там, където се е налагало, за водопровода не коментира канализацията, като той е бил основен предмет на дейност, така че конкретно тези два оператора не са заявявали желание да подменят инфраструктура далекосъобщителна. Друг телефон оператор е заявявал и извършил такава подмяна. Съобразно документи, които се предоставят в общинската администрация като собственик на изградена съществуваща законно уредена експлоатация далекосъобщителна мрежа. Ако извършим такава подмяна по втория въпрос или промяна съществуваща или предполагане на нови трасета, за чия сметка извършим същата, т.е. кой е заплатена, съвсем обичен отговор, тези, които са го извършили, не е за сметка на община Ботевград, няма как да се случи. Не знам защо се считате, че община Ботевград ще плаща чужда сметка. За което има съответните документи, разбира се, за какво е възложил община Ботевград при ремонта и възстановяването на съответните улици, тротоари и така нататък. Какво е сплотило идеята? Това е било предмет на обществена поръчка, така иначе. Каква е съдбата на демонтираните при ремонта на България, гранитни плочи, съществуващата преди ремонта тротоарна настилка, някаква част от тях, по-малко, разбира се, е вложена обратно. Една част зад музей, друга в ремонтиране по формата на новите цветарници пред Проект България на 3, ако не се лъжа, Марешки се държи, както и да магазин Мими да го потусна, който се намира така, че една част от тях е използвана като облицовка. Там са направи, къде няма много цветани. И пак каза, една малка част се положи зад музей, като има гранитни плочи. Цялото останало количество е прибрано, складирано и се хранявано пред
някога по разни части или в съседни населени места. От аз лично последно съм правил въпросни проучвания, въпроси, дискутирал недвусмислено къде се намират демонтирани настилки. При извършване на ремонт на моста Черно Свят, но беше